Като журналист повече от 30 години, Любо е разказал стотици истории, а в последната си книга е събрал най-интересните от тях. Събрах само тези за сега, които надявам се хората да ги прочитат, защото личностите, представени вътре, не моето описание, а техния живот и тяхното дело заслужава внимание. Историята на доктор Андрей Георгиев, който е от Лом, живеещ в Америка и дарил над 5 милиона долара за образование в България, предизвика особен интерес. 2,5 милиона долара за Лом и за стипендии в Ломската гимназия. Останалите са за Медицински университет в София. Всъщност това са двете негови учебни заведения, които са го оформили като човек и като специалист. Каквито и успехи да постига в Америка, целият му живот е белязан от една тъга и от една липса на България. И се опитва да я запълни в края на живота си, дарявайки абсолютно всичко. Той е разпоредил завещанието си да продадат и дома му, и клиниката му, и обувките му. Той си е позволявал да харчи пари само за хубави обувки и хубави автомобили. Библиотеката е подредена изложба от репортерски снимки на Любо Йорданов, запечатали моменти от десетки събития в региона през последните три десетилетия.